Говори, има ли баджа? Ага, всичко е взел. Айде старшията, скепа старшията. Стоина. Точно си пред живарник. Не насам да не оплетеш. Не, сам да му се чува. Два са? Два живарника. Пълни ли са? Единия, другия да е вътре. Не, той вътре в си остана, ама там да не е заминал. Се размъти там и не се вижда. Гол. Време. Назад. Айде, бате. Чакай да му покажа на рибата и да се приключиш хлеба. Не, ай освобождавай живарника, дай. Не, живарника е кепа. Айде. Емаш ли така? Да. Куката влезе. Я сега ги ти ли си нарята? Наред. Само така майка, нещо дребно. Да. Айде. При мен е дребно. Не, остани. Дребно. Не, снимай го да видиш какви риби фаща, бе. О, виж. Не можа да... Виж. Тя е на другата лица. Това е, виж. Може да е едничка, обаче... Може да е ничко, обаче са двечки. Може да е малка, но са две. Виж. Айде обясни ми. Не. Добре, аз съм на теб. Бах ти една бака риба за отрицателно време.